И добре дошли в новия влог. Сутране и вече пия своето кафенце в Палермо, в Сицилия съм. Една любима моя дестинация Италия. Обожавам да посещавам всички места в Италия, където иде. Сега ще ви покажа какво сме си поръчали за закуска. Пия едно страхотно капучино, една био лимонада. С нощи пристигнахме много късно, настанихме се адски късно. Не съм снимал абсолютно нищо, защото бях супер изморен, супер изнервен, напрегнат за цялото пътуване, защото ми се стори цяла вечност. Но се настанихме, спахме и вече сме на Търговска улица на Палермо. Всъщност на кафенцето, на което сме седнали. Пиеме кафенцето, закусваме и започваме една лека обиколка. Днеска е неделя. Мисля, че почти нищо не работи днес, или ако работи, ще е до обяд. Ето да видите и нашата закуска. Капучино, лимонадата био, за която ви казах. Аз си взех един круасан с сладко от диня и отгоре има малко пистачио. Това не знаем какво е, дори не знаем наименованието, но го видяхме, като вървяхме по улицата, във всички патистерии го имаше. Може би е нещо популярно тук. Круасан с рикота и шоколад. Правя един бърз рум тур, леглото. Тук има едно бюро, телевизор. Ами гледка нямаме, така че не знам дали изобщо заслужава да показвам. А тук е вратата, имаме гардероб и банята с душ кабина, душ. Тук има една мивка и аз. И също така, искам да отбележа, сапуна е направен от зеленчуци. Ето, вече табъл сапун. Също така, душ геловете, които са тук в стаята, които са осигурени от хотела, са с 0% парабени, сулфати и силикон. Явно залагат на биопродуктите тук в този район, защото и сутринта, ако помните по-рано видеото, заведението, в което пихме кафе, лимонадът също беше био, така че явно тук залагат доста на това, което право. Искам да ви покажа и още нещо интересно. Виждате ли там в... как се казва това? В Лука. В България, нали знаете, като се събере много мизерия в някой такъв лук, как излизат едни треви. Тук вместо това излиза кактус. Ето. Hours later. Ние си починахме, да събрахме малко сили след вчерашния натоварен ден. И сега излезахме тук в една уличка, съвсем близо до нашия хотел. Само искам да видите за каква лудница става въпрос. В улицата има супер много заведения, точно типични италиански, малки, с кокетни масички, столчета. Има много стритфуд, много оживено, много атмосферно, много готино местенце. Това не нарушава спокойствието. Сега ще се разходиме, може би ще си харесаме някъде да седнем, да хапнем и ще ви покажа по-късно.
си избрахме тук едно местенце, седнахме вече да вечеряме. Аз избрах паста с скариди, чери домат и бората. А Крис си избра ньоки с бората. И пиеме лимончело шприц. Приятели, нов ден е. Ние сме на закуска и ви показвам набързо какво има за закуска. Общо взето повечето неща са сладки и не много диетични. Тук има няколко вида кекса, круасани, този е солен, този е сладък. Има други сладки неща. Тук отново сладко. Тук има машини за кафе, фрешове, йогурт, тук има хлебчета, шунка, кашкавал и тук са яйцата с кремишите. Общо, това е. Ние закусваме. Ще ви покажа кадри от закуската и гледката, на която имаме от тераста на хотела, където всъщност се сервира закуската. Изпиваме с кафетото, закусваме и днес планът е да посетим всички архитектурни забележителности тук в Палермо и като цяло всичко интересно, което има в града, защото следващите дни сме решили да посетим градчета извън Палермо, в другата част на острова. И това е общо взето за днес. Тук е момента да напомня, ако все още не сте се абонирали за канала, може да го направите, като натиснете иконката абониране и камбанката, за да получавате известия всеки път, когато публикувам ново видео. Също така, ако видеята, които правя, ви харесват, може да ударите един палец нагоре. Нека да започваме. Посещавам католически катедрали. Супер са величествени. Имат страшно много орнаменти. И носят едно такова много различно усещане. Просто величествено. Защо си избрахме едно ресторанче, където ще обядваме. Отново сме тук на Търговската улица с многото ресторанти, която видяхме от нощи. Посетихме катедралата на Палермо. Ще видите кадрите или вече сте ги видяли. Нещо много интересно, че Италия е известна с предлагането на бората. И очаквахме, че ще има избор като цяло в предлагането в ресторантите, нали, салата с бората.
Оказва се точно обратното, почти никъде не открихме. Само на едно единствено място, дори като предложение, а има опция да си добавиш бората към самата салата. Сега ще ви покажа как изглежда. И общо взето, като се нахраним, продължаваме с разходката. Ето да видите как изглеждат салатите. Има сурови гъби, морков, чери домат, микс зелени салати и бората. A few hours later. Приятели, тук седнахме на едно много-много готин бич бар. Ще поръчахме по едни свежи коктейли и ви казвам лека нощ. Ще се видим утре. Next day. Buongiorno, ragazzi. Здравейте от новия ден. Ние се намираме в Агридженто. Това е едно градче в долната част на острова Сицилия. С помощта на италианските влакове стигнахме до това градче. Цената на билета на човек в посока е около 9-9 и нещо евро. Но тъй като ние платихме през приложение, което използваме за Европа, Trainline се казва, мога да го изпиша към екрана. Си купихме онлайн билетите в паунди. Ми излезна 30 и няколко паунда за двамата в двете посоки. Тук има доста архитектурни забележителности. Една от най-впечатляващите и най-интересната е, казва се Temple of Olympic Zeus. Това са подобни на дори може би същите като в Гърция, в Атина, тези големите колони, които са, не знам точно как се казва. В момента сме се запътили на там. Така че може да останете и да гледате нашият престой в Агридженто, който започва сега. Вече се намираме в парка, където се намират всички забележителности на куп. Което е супер за нас, понеже няма се налага да обикаляме и да търсиме кое къде се намира. И за всички туристи като цяло е супер така. Взехме си комбиниран билет, който струва 15 евро на човек и включва входовете за всички, за целия парк като цяло. Отрицателното на цялата история е, че 36 градуса в момента и е адска жега. Не знам дали на камерата се личи, от всякъде се стича пот и е нещо страшно. Но все пак сме дошли на почивка, на разходка, трябва да разгледаме.
нашата разходка приключва извънредно рано. Всъщност не рано, ние сме вече горе-долу от 2 часа тук, но хора, адска жега е, просто не се издържа. Ризата ми е залепнала, супер е мокра. Видяхме най-важния темпъл на Зевс и ботаническа градина с кактуси. И се връщаме обратно към изхода, където ще си намерим някакво местенце да хапнем и след това си хващаме транспорта за гарата, за влака и се връщаме обратно в Палермо. A few hours later. Ние сме в влака и вече пътуваме към Палермо. Между другото, маските все още са задължителни по градския транспорт. Хапнахме набързо в едно квартално заведение по една пица, пихме по един студен чай и тръгнахме към ЖП гарата, тъй като видяхме, че има по-ранен влак и решихме да ходим него, за да може да се приберем, тъй като сме доста изморени, адски изморени от жегата, от слънцето, от обикалянето като цяло. То не че беше много, но просто от самата жега ни се струва, че е цяла вечност. И най-вероятно сега ще се приберем, ще си починем малко и да знаем какво ще правим за вечеря. Може би ще излеземе да хапнем или да пинем. С нощ много ми хареса бич бара, на който бяхме, може да отидем и тази вечер. Next day. Добро утро, приятели! Нашия ден започва от град Чехово. Вече сме тук, стигнахме току-що, слезнахме от влака. Дойдохме отново с влак за 40 минути, като цената на билета беше около 6 евро на човек. Много добри впечатления сме още от самото начало на града. Той е повече насочен към като туристически град, има доста хотели и доста туристи, доста оживено. Сега сме се насочили към площада на града, който ще видите след малко. Вече сме на централния площад в Чефалу. Има една много красива катедрала, разбира се. Тук на всяко ъгълче, във всяка уличка има катедрала. Се казва Дуомо, пропуснах да кажа. И тук има една джелатерия и кафетерия, също със същото име Дуомо. Може да седнем да пием на кафенце и да хапнем едно сладолетче. Седнахме да пием кафе тук на крайбрежната, не знам дали ще се види. Кафенцето е доста приятно, за сметка на обслужването, обаче обслужването сервитьорката не говори английски, но както и да е, няма значение. Също така, може би за това, че се намираме до крайбрежната алея,
всичко се сервира в еднократни чашки, маковки. Не седнахме на площада, където беше катедралата, защото бързахме, искахме да разгледаме града, много ни хареса и ни харесва. И затова стигнахме до тук. Може би после ще харесаме някъде местенце, където да хапнем. И това е за сега. Next day. Добро утро, приятели. Ние сме на кафенце, доста е рано, но спахме прекалено много предната вечер и станахме рано, пиеме кафе и ще ходим някъде да се крием. Ще се крием, защото днес ще е най-топлия ден сигурно. Да, отгол около 42 градуса. В момента е 8 часа и е 34. Няма грам ветрец, супер задушно. Не знаем къде ще се крием, няма молове. Ще има примерно в някой мол, ще има там нахладно, но няма. Ще видим какво ще правим. Вчера, след като се прибрахме от Чефало, почивахме в хотела и не сме излизали. Всъщност излезнахме, но купихме стритфуд неща и ги хапвахме в хотела, тъй като мен мързеше доста. Сега ще пием кафенцето, както казах. И ще видим какво ще правим. Място, на което пиеме своето кафе, е на първото заведение, което седнахме тук, когато пристигнахме в Палермо. Може би си спомняте. От тук всъщност започна този влог. Отново пиеме биолимонадата, вкусното и готино капучино. Тогава ядохме едни десерти, за които не знаехме как е името им. Днес вече го знаем, казват се Каноло Сицилиано. Може и днес да ядем от тях. Местенството е доста приятно. Обслужването е на ниво, говорят английски и всичко е окей. Okay. Няколко часа по-късно излезнахме да си купим пица за хотела, тъй като стоим в хотела на климатик, защото хора няма въздух. Буквално няма въздух. Подухва някакъв ветрец, но той е горещ. В смисъл, дори въздуха, който вдишваш, просто адска жега. В смисъл, мръсна жега. Да, подухва, но изобщо не е това, което би трябвало да се усеща, когато подухва нормален вятър. Така, взехме си пицата и се връщаме обратно в хотела, тъй като сме обичали климатика на 15 градуса, дори ако не се лъжа, пише 10. И ще прекараме там, но до вечера ще излежаме. Може би много ми се ходи на този бич бар, където бяхме най-вече да пиеме коктейли, там беше много приятно. Но ще видим. Надявам се до вечерата малко да се нормализират температурите. A few hours later. Хора, вижте там в далечината. Има пожар по целия хълм. Ужас, лета, горещина днеска. Нормално. Приятели, ние излезнахме и сме отново тук на бич бара, който бяхме преди няколко вечери. Както споменах няколко пъти, на мен доста ми харесва. Защото така леко подухва приятен ветрец от морето. Видяхте от предните кадри пожара, ви снимах. Той се вижда от тук. Ще ви скрина и към екрана, за да видите днеска на това скриншот да изпратя на близки, на приятели. Температурата тук беше 46 градуса. Аз за първи път видях. За първи път в живота си присъства на такава температура. Буквално нямаше въздух, който да си поемеш. Дори вятъра, който духаше, беше мега горещ. Просто беше скандално. Добре, че си останахме цял ден в стаята на климатик. Ето отново пиеме същите коктейли. Аз съм с Aperol Spritz. Кристия Борчо Лимончел Шприц. Вода. Обаче искам да ви покажа нещо. Колко много риби имаше. Все още да ги има. Вижте ли там колко много плуват. Преди малко бяха много повече. Поръчахме си и за хапване някакви неща.
Всъщност не някакви, сега ще ви кажа какво си поръчахме. Това е sharing box с три мини бургера. Единия е с сьомга, другия е с пиле и третия не знам с какво е. Мини пица. Тук имаме два вида ориз, бял, черен с зеленчуци, гризини, типични сицилиански, чипс и тук има един друг бургер, той е индивидуален, също е с чипс. Сега ще пием коктейли, ще се насладим тук на приятната обстановка и вечер и ще се видим с вас отново утре. Next day. Само да ви покажа каква изненада имах в стаята. Днес е моят рожден ден. Бях на кафе и в момента, в който се прибрах, сварих ето тези балони. Много приятна изненада. Здравейте хора от новия ден. Днес е моят рожден ден. Happy birthday to me. Както видяхте от предните кадри, изненадата с балоните в стаята. Също така и с нощи получих 9 различни парчета торта от приятели от Лондон, за което им благодаря още веднъж и тук във видеото. Та, ние пихме кафе и сега се отправяме към едно село, местност, квартал, не знам, тук близо до Палермо. Сега ще хваним автобус, ще отидем до там. Казва се Монреале. Гледахме в Google, има доста приятни местенца, така че нека да видим дали наистина е така. Седнахме да обядваме, обаче не сме в Монреал, може би очаквах Монреале. Може би очаквахте кадрите, които ще видите да бъдат оттам, да, ама не. Взехме си електрически тротинетки, може би сте видяли вече, с които обмисляхме да стигнем до там, защото показваше, че 25-30 минути с кола и ние решихме, че ще вземем тротинетки, ще стигнем с тротинетките до там, само че не, защото на самата карта не може да напускаш определени. В случая не може да напускаш града с тротинетката. Оказва се, че това не е квартал, ами е някакво селце близо до Палермо. И си останахме и си обикаляхме тук с тротинетката. Платихме се за цял ден. Има такава опция. Та сега ще хапниме и най-вероятно после ще си починиме малко. Защото пак става малко топло. Нещо жегите не ни понасят. За хапване съм си поръчал зелена салата, обикновена изчистена и телешки кефтенца с варено печен лук, овкусени с екзотични плодове. A few hours later. Ние седнахме да вечеряме, току-що се поръчахме. Седнахме на заведението, което е на нашия хотел, горе на Руфтопа, където беше закуската. Тук се вижда Шадраван, катедрала има. Доста е приятно, има доста хора, малко е шумно, не знам дали ме чувате. След малко ще ви покажа какво точно сме си поръча. Но реших да завърша влога, тъй като тая вечер ни е последна и утре ни е полета. Няма да има почти нищо какво да снимам и едва ли ще ви е интересно как се приготвяме багажите и пътуваме към летището. Мисля, че това е идеалният момент, в който да завърша влога и да се насладя на моята празнична вечер. Започваме с стартерите. Аз съм с темпура код. А Крис има три вида пушена риба. Показвам ви и основното, което избрахме. Аз съм с сьомга, с тиквички и оринч. А там имаме ризото с скариджи и сьомга. Предстои друго пътуване, а докъде ще бъде то, ще разберете, ако се абонирате за канала, харесате видеото и натиснете камбанката, за да получавате известия. И така,
ще разберете всъщност къде е било следващото ми пътуване. Благодаря на всеки от вас, който остана да изгледа видеото до края. Надявам се то да ви е било интересно, да съм ви бил полезен с нещата, които съм ви казал, показал. Но сте свободни, ако имате някакви въпроси, да задавате долу в коментарите. Благодаря и до съвсем скоро ще се видим в следващото видео.